Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен авторизиран вносител на Шкода за България. На летището до Сепарева баня се проведе втория кръг от националния дрифт шампионат Супер Дрифт серии. В съботния ден се проведоха тренировките и част от квалификациите. Сепарева баня не е едно от традиционните места за провеждане на състезания от дрифт шампионата. Обикновено за състезанието близо до София се избира трасето на Кондофрей. След като се взе решение в началото на годината, през този сезон клас стрит и клас модифицирани да се разделят в отделни шампионати, участниците не бяха чак толкова много, колкото предишната година. Това основно разделение на класовете се наложи поради многото участници, което пък доведе до огромни закъснения в предварително оповестената програма и до финали на фарове. Именно квалификацията е първото изпитание за съдиите. Те трябва от всички участници да определят най-добрите 16. А това никак не е лесна задача, след като в дрифта няма твърди показатели, като най-добро време, например. Между тренировките и квалификациите, механиците преглеждаха и подготвяха автомобилите. Разбира се, има си други критерии, по които се оценява дрифта на всеки участник. Освен ъгъла по време на дрифта и скоростта, има и зони и елементи, които всеки е длъжен да изпълни. Въпреки всичко, оценяването си остава до голяма степен субективно, защото реално се извършва от хора, а не от времеизмервателна техника. Националният дрифт шампионат Супер Дрифт серии винаги се е радвал на изключително много почитатели. Като се има предвид проблемите в Българската федерация по автомобилен спорт от началото на сезона, интереса и емоциите, които събуждат в публиката дрифт над преварите, са нещо, от което другите автомобилни дисциплини могат само да вземат пример. Thank you.
През 2014 година вече сме доста близо и до провеждане на балканско състезание по дрифт в България. През последните години много наши състезатели участваха и печелеха международни надпревари, което ни напомня, че е дошло време да поканим и чужди състезатели на наше съревнование. По идеята за балканско състезание се работи отдавна и се надяваме след положените усилия наистина да станем свидетели на такова. Ако не още тази година, то поне през следващия сезон. В клас модифицирани летвата е вдигната наистина много високо. Заима няма 5-6 години от дрифт дни и други публични прояви с демонстрации на дрифт, сме успели да стигнем доста надалеч. Това го показват не само международните победи на нашите състезатели, но и самото развитие на дрифт шампионатите в България. В началото, както споменахме, имаше само отделни несъстезателни прояви. После постепенно се оформиха и правилата за състезания по дрифт. Неизбежна стъпка беше и първия шампионат. Първият дрифт шампионат в България се казваше King of Bulgaria. Той се проведе от Националната дрифт асоциация, председател на която беше Тодор Дунев. Тодор Дунев и до сега си остава един от най-добрите български дрифт пилоти, но за съжаление от няколко години той се състезава само в чужбина. След този шампионат последва малко неясна история на дрифта, която доведе до паралелно организиране на два шампионата. През 2013 година дрифта официално влезе като дисциплина към Българската федерация по автомобилен спорт, като си избра един от двата шампионата – Супер Дрифт Серии, който остана с титлата «Национален». Състезателите и техните автомобили бяха подредени за официалното откриване. Всеки един състезател и автомобил бяха представени на публиката. По време и след официалното откриване имаше предвидени и доста забавления за фенове, които бяха дошли на Сапарева баня. Дрифта е доста атрактивна автомобилна дисциплина и винаги е събирал много публика и фенове. Така беше и на Сапарева баня, въпреки че тя не се намира до голям град и въпреки прогнозите за лошо време. Yeah.
Всички с нетърпение очакваха най-интересната част от състезанието – финалите. Тук състезателите мериха сили в двубои с директни елиминации. Първата осмина финална двойка съставиха Стефан Цанков и Ивайло Алексов. Това беше един доста атрактивен двубой между двамата състезатели на Мирафьори. Напред в класирането продължи Стефан Цанков. Иван Минев и Иван Демирев бяха вторите, които излязоха на трасето. За четвъртфинала се класира Иван Демирев. Третият осмина финален тандем съставяха Антон Василев и Стефан Зашев. За четвъртфинала се класира Стефан Зашев. Емил Петков и Стефан Петров се срещнаха в този двубой. Съдиите не можаха от първия път да преценят кой от двамата е по-добър и се наложи двубоят да бъде повторен. Доста силно състезание се получи още от осми на финалите, което е свидетелство колко са изравнени вече силите на участниците в шампионата. Шампиона за 2013 Павлин Пенев срещу Александър Харизанов. Победител в този двобой стана Павлин Пенев. В шестата осмина финална двойка виждаме Нетко Боюклиев и Венцислав Василев. Към четвъртфинала продължи Нетко Боюклиев. Виктор Атанасов се изправи срещу Стефан Стефанов в предпоследния тандем от осми на финалите. Виктор Атанасов. Напред в състезанието продължи Стефан Стефанов. Последните осми на финалисти бяха Александър Язов и Силвио Гоцев. Този двобой завърши с победа на Александър Язов. Четвъртфиналите започнаха с двобоя между Стефан Цанков и Иван Демирев.
Стефан Цанков стана победител и в този двубой. Вторите четвърт финалисти бяха Стефан Зашев и Стефан Петров. След тази гонка ще разберем кой продължава напред. Към полуфинала продължи Стефан Петров. На четвъртфинала Павлин Пенев се срещна с Нетко Буюклиев. Напред в състезанието продължи Павлин Пенев. Наблюдавате двубоя между Александър Язов и Стефан Стефанов. Съдиите прецениха, че Александър Язов ще отиде на полуфинала, където щеше да се срещне със своя вечен противник Павлин Пенев. Александър Язов и Павлин Пенев се срещнаха на пистата отново. Този двубой беше един от най-атрактивните и най-оспорваните. Двамата дрифтери си оспорваха шампионската титла за 2013 година до последното състезание във Варна. Наложи се този двубой да бъде повторен, понеже съдиите не можаха да преценят от първия път кой от двамата състезатели е по-добър и ще продължи напред. Но и след повторението съдиите не можаха да излъчат победител. Така за трети път се преигра битката между Язов и Пенев. Това беше много сериозно изпитание за нервите и уменията на състезателите. След кратък спор със съдиите и обяснение от страна на Александър Язов, Павлин Пенев продължи към големия финал на състезанието. Другата полуфинална двойка съставиха Стефан Цанков и Стефан Петров.
Тук двобоят беше доста по-бърз и по-лесно решен в полза на Стефан Цанков. Изведнъж, както често се случва това лято, времето се промени и заваля доста силен дъжд. Битката за трето място на състезанието в Сапарева баня. Един срещу друг застанаха Александър Язов и Стефан Петров. Победител в този двобой стана Александър Язов, който съответно се класира на трето място в състезанието, докато Стефан Петров остана четвърти. Големия финал на състезанието в Сапарева баня се проведе на напълно мокро трасе. Един срещу друг застанаха Стефан Цанков и Павлин Пенев. Жалко е, че за финала остана малко публика. Хората се изплашиха от проливния дъжд и наближаващата грамотевична буря. Победител в този двобой и състезанието е Стефан Цанков. Второ място! Втори кръг от националния три шампионат! Уважаеми дами и господа! Павлин Победители във втория кръг от националния дрифт шампионат Супер дрифт серии станаха: първи – Стефан Цанков, втори – Павлин Пенев, трети – Александър Язов.